Здравейте на всички, казвам се Мартин Пълнов и имам опит в различни технологични стекове от света на C-Sharp, C++ и C, както и на Java. В момента съм Java разработчик в Virtual Racing School, където разработваме проект свързан с анализ телеметрията на състезателни автомобили. Ще имам удоволствието да водя курса Algorithm Advanced with Java, където всъщност ще навлезем в по-сложните алгоритмични проблеми, ще се запознаем с това как да направим топологично сортиране на граф и как да намерим минималното покриващо дърво. След това ще разгледаме алгоритми за намиране на Strongly Connected Components and Max Flow. Накрая ще продължим с това всъщност как да намерим минимален път в граф, който има негативни тегла на ребрата, и след това ще навлезем в дълбочина на динамичното програмиране, където всъщност ще видим дали по някакъв начин проблемите, които разглеждаме като динамично програмиране, не могат да се репрезентират като проблеми, свързани с граф. Накрая курсът ще приключи с класификация на проблемите и това как да се опитаме да редуцираме един по-комплексен проблем към някой по-елементарен проблем, с който вече сме запознати. Курсът е подходящ за всички, които са преминали успешно алгоритъм с Fundamentals with Java или имат еквивалентни познания в света на алгоритмите, изразяващи се предимно в това как да репрезентираме граф в компютърната памет и как да го обхождаме в широчина и в дълбочина. За всички, които искат да придобият по-задълбочени знания в света на алгоритмите, очаквам ви!